Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2. Вие гледате и слушате Беновска пита днес на 10 юни 2018 година. Аз съм Илияна Беновска. Днес ще питам, господин Борисов, накъде през лятото след европредседателството? Във великият Гетсби, шедьоварът, където обрисува света на привилегированите, Франц Скот Фицджералд, в интензивен светски живот и щедро харчене на пари, констатира: със слънчевите лъчи и растящите дървета имах познатото убеждение, че животът започва отново с лятото. Вие, господин Борисов, какво планирате за лятото след края на европредседателството? Природата, наводнения и градушки. Коалиционният вице Симеонов напада крехата туристически успешна Май Ангелкова. Пеевски депутат и издател призова Георгиев, Комисия за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество, да оповести резултатите от проверката срещу него. Нинова беше против пари за въоръжаването, но БСП колективно я прочупиха. Но Нинова, неумолима към вас, ви заклейми, че не зачитате Народното събрание. А в същото време въпросът е Нинова две години не се е отчитала пред БСП, макар да се зарече, че всеки месец ще се отчита пред българите. Превозвачите. 150-200 хиляди души със семействата им. Ще си загубят ли работата и България ще загуби ли този бизнес и 15-18 милиарда към брутния вътрешен продукт? Президентът Радев, как ще продължи своя мандат, след като вие, Борисов, го квалифицирахте на мой въпрос? Радев беше надпартиен президент. Вече не е със своя шеф Нинова. ДПС е против АЕЦ Белене. Стартирала през 1981 година на 12-я конгрес на БКП и съградена тогава заедно с НДК. Но освен философа Доган и етническия модел, колко президенти и правителства имат ДПС в историята си? Вярно ли е, че се иска рушвет от 1,5 милиарда евро за допуск на инвеститор до АЕЦ Белене, та за това Китай поиска държавна гаранция? Как се разпределят между политическите партии, бизнесмени, медиите, BTV и Нова и други телевизии, радиа, сайтове и вестници? Държавното радио дава трибуна на соросоиди и на нововъзбудили се компрометирали политици от миналото, представляващи нови политически проекти или маргинални партии. Вярно ли е, че необразовани агенти и спортисти ви замъгляват за случващото се в България и ви съветват да елиминирате имената и факторите в журналистиката и да се опредете на нови звезди – неуки, некрасиви, недорасли и амбициозни, защото ще ви славословят като Бог? Какво ще се случи с престъпността и МВР, след като вие признахте, че няма желаещи за полицай и е видно, че не се разкриват престъпления? Какво се случва в здравеопазването? А в образованието? А с пенсионерите? А с младите? А с половете? А с малките и средни предприятия? А с земеделието? А с корупцията? А с обществените поръчки, концесии и европарите? А с правораздаването? А с обезлюдяването? А с мизерията? Ще успеете ли да продължите да сте мост между Турция и Европейския съюз след изборите за президент в Турция? Ще продължите ли консолидацията на Западните Балкани и влизането им в Европейския съюз и НАТО? Какви ще са човешките, политическите и икономическите ни отношения с Русия? Кой ще контролира отношенията ви с Съединените американски щати? Какви ще са отношенията ни с фракциите в Европейския съюз, Вишеградската четворка, Изтока, Саудитска Арабия, Китай, къде е Индия? В писмо до дъщеря си от Холивуд през 1938 година Фицджералд пише: това, което правя тук, е последното уморено усилие на човек, който някога се е занимавал с по-стойностни неща и се е справил много по-добре. Господин Борисов, накъде през лятото след европредседателството? Аз съм Беновска и питам. Беновска пита.